Включи коледните лампички и идвай на сайта на Cartoon Network всяка събота и неделя. За приключенията на любимите ти анимационни герои няма коледна ваканция. Пиши се и започни да играеш на сайта на Cartoon Network. Остани с нас за поредния епизод на Невероятният свят на Гъмбъл. А след това Нинджаго, майсторите на спинджицу. Колелото. Електрическата кружка. Домашният водопровод. Все велики изобретения, но не могат да се сравнят с магнита за вадене на кукички от риби. Пясъчната сокоизтисквачка. Или тези спектакулари за виртуална реалност. Е, едно от три не е зле. Йайпс. Нови епизоди на Облачно с кюфтета. Днес от 19.05 по Cartoon Network. Рекламна пауза. Фердинанд е отделен от семейството си. Може ли Cartoon Network да му помогне да се върне у дома? Предлагаме да измислите план за бягство, но бъдете много тихи. Не привличайте внимание. Хващайте пътя. Еха! Може би по-добре с градски транспорт. И накрая, пасете се от електрически огради. This is on fire. Поемете на едно епично приключение с Фердинанд. Вече в кината. Край на рекламната пауза. Няма значение дали харесваш анимации с извънземни или с моркови. Или пък ги предпочиташ тесни панталони и пипала. Може би ги харесваш по-страшнички. Или пък си падаш повече по наука. Каквито и анимации да харесваш, имаме нещо за теб. Cartoon Toon Tour. Всеки данничен ден от 12.15 само по Cartoon Network. Нашите герои са тук. Започва Нинджаго, майсторите на спинджицу. А след това е време за всякакви штори героични подвизи. Време за ОК КО да бъдем герои. Фантастично! Това беше невероятно! Yeah! 2017-та по Cartoon Network беше невероятна! Беше изпълнена с стихи с Фини Джейк. И цяла седмица готини извънземни. Беше и изискана с наградите Чичо Дядко. Добър вечер! А титаните просто изглеждаха добре. Имаш последен шанс да преживееш всичко това още веднъж. Най-доброто от 2017 в понеделник от 19.30 само по Cartoon Network. Връщаме се след кратка пауза. Тази пауза наистина беше кратка. Край на рекламите. Излез от интернет и зарежи телефона. Нещо важно ще те захемети. Семейство Уотърсън се върнаха. Повече експлозии, повече делфини, по-малко шофьорски умения, повече тигани, много повече спагети, горящи гладове, шмрати завой и бараки. Това са прекрасните епизоди на Невероятният свят на Гъмбъл. Днес от 17.55 само по Cartoon Network.
А сега е време за всякакви штори героични подвизи. Време е за ОК КО да бъдем герои. А след това Бентен. Следва рекламна пауза. Нов игрален комплект реактивните момичета. Сега ти решаваш какво ще се случи и създаваш верична реакция от реактивен екшън. Разменяй частите и героите. Игрален комплект реактивните момичета. Толкова много начини да бъдеш герой. Игралният комплект се продава с една фигурка от Spin Master. Край на рекламната пауза. Бентен. А по-късно тотално ще постореем с малки титани в готовност. Включи коледните лампички и идвай на сайта на Cartoon Network всяка събота и неделя. Покажи на дядо Коледа колко си добър на най-успорваната арена за супер играчки. За приключенията на любимите ти анимационни герои няма коледна ваканция. Трябва силно да вярваш. Спокойно, това са коледни лампички. Когато се умориш да разопаковаш подаръци, знай, че сайтът на Cartoon Network кънти от смях и приключения с най-новите и най-добри игри на света. Пиши се и започни да играеш. Желаем ти весели игри и много рекорди. Два от най-великите екипи супергерои на Cartoon Network обединяват сили. Реактивните момичета и малките титани се съюзяват в борбата с престъпността. Ако Робин успее да вдигне отбора си от дивана. Малки титани в готовност и реактивните момичета в един отбор. Всеки делничен ден от 19.30 само по Cartoon Network. А сега рекламна пауза. Включи се в партито с Yo-Kai Watch и Power Puff Girls играчките в новия Happy Meal в Макдоналдс. Сега и със свежа салата. Само в Макдоналдс. Това беше рекламната пауза. Едно, две, три! Perfecto.
Обичаш ли награди? Тогава посети уебсайта на Cartoon Network и участвай в месечните ни състезания. С малко късмет можеш да спечелиш страхотни награди. Време е да похвърляме малко. Нашите герои са тук. Започва Малки Титани в готовност. Няма време за почивка. Следващият епизод на Малки Титани в готовност започва сега. А след това е време за още мечове в могъщите маги мечове. Винаги има още мечове за откриване. Следва могъщите маги мечове. А след това невероятният свят на гъмбол. Отличен избор! Невероятният свят на гъмбол! Сега по Cartoon Network! Остани с нас за поредния епизод на Невероятният свят на гъмбол! А по-късно те очакват нови епизоди на Облачно с кюфтета!